Здравейте на всички, аз съм NoTanks и това е една безплатна Steam игричка, която... Чакайте, че нещо не мога да цъкна на нея, така... Която мисля да пробвам, в смисъл безплатна е, реших малко разнообразие, малко... Тук се плеер едно, ще играем сами, мога да играете с приятели, които ви дойдат на гости у вас, де факто локален кооп. Играта е така, изглежда супер олдскул и пак казвам, безплатна е в Steam, Expanda Bros. Може да намерите, да поиграете. Чакайте сега да видим. Къде са, как са ни контролите? О, сет стрел... Бой спокойно, бе! Някакви гранати, имаме край. Имаме животи. Добре, с това имаме някакъв нож. А с кое? С кое скачаме? Или трябва всичко да разбия по пътя. О, аз изразходвам всичките гранати. А, това не е скока, бе. Омага. О, е! И някакво американско знаме. И с някакво нож ще мога да се придвижваме. То беше някаква подобна игра. Портално, момчето. Имаше някаква подобна игра, в която може да се играе в кооп, но тя беше платена, ако не се лъжа. Докато това нещо не е. И е безплатно. И какво мога да взривиме след това, това предполагам аз, чакайте. А, може бе? Да, може. И вижте как ни подскачат. Това сигурно е някакъв... Прасетата ли е? Кой уби прасетата? О, сега тук ще имам взривиню. Взривиню. Какво става тук, бе? Оуу, yes, baby. Къде да ми ги появяваш ти удивител? И се качваме на някакъв хеликоптер и чао! Area Liberated! Чао да видим! Има някакъв зад мене. А той е добряк. А той е мой човек, ялно, какво става? Тук нещо обаче. Ооо, то нещо клъцна. И с някакви въпросителни. Мохо, мохо. Да го излизам. Тук има нещо, не ми ги показвайте. Абе. Чуче, бе. Тук почвам да стрелям много. И някакви... Айде! А тук има някакво... Поостана... Камион, бе! Айде, без камиона! Че много камионизират. Оп! Yeah! Ще изтребваме ли ракетата? Айде! О, то трябва да го трепеме ли? Пъйте! Това е спокойно! Защо го взривих аз това до мене? Имаме само един живот. Вече нямаме животи. Your precious bros have been captured. They are about to learn the true meaning of expendable. Добре, върто. Какво става сега тука? 3, 2, 1, FLEX! О, трябва да се освободи! Помпаме! Освобождаваме се от някакви... Уооо! Ние сме някакви концепта на бъде. Това ме били прилича на Рокки. Силвестър Сталон, демек. Направя едно към едно. Айде! От затвора излизам с 6 гранати. Ще те по-често да ме затварят този затвор, бе. Айде да ви видя! Спасяваме тук някакъв. Бросмас! А! Фуамо? Как го вземе? Той мета някакви ножове. Какво става, бе? Абе, тия ножове са много здрави, бе! Yeah. Тук още ли някой ще спасява, бе? Ема аз исках пак оня, бе, оня с ножовете по...
по-нацепена батка. Този ди... Тиз динамитите някакви само... самоубийци. Сигурен бех, че това и е чекпоинт. Вижте какво става тук, бе. Yeah. Free life. О, ние имаме 3 живота ли, бе? Поста тук, бе. Какви си тия знамена, бе? О, тук има някакъв шеф. Къде си, бе, шефе? Ей, метна гранат. Alien Liberated. Да, в общи линии това ми е идеята с това видео. Няма да правя поредица определено на играта. Но вие можете да си я пробвате безплатно от Steam. Гранатариума? С това с какво замеряме? Това е човека граната ли, бе? С... О, е, ето най-много на кефи. Вижте го кафе, бе. Гледай какво прави, той прави някакви касапници с тия ножове. Айде! Но остана дълго, бе. Чега, искам да се кача по стълбата. А, дега. Уоу. То е много кълца, драги зрители. Много кълца с тия ножове. То шо е такъв голям, бе? И сега ще го правим, че е много голям. А, чакай, бе, не насам. Моите момче. Оба, фуламо. Чакайте, че ми звъните от тези телефони. Кво става тук, бе? Взими това, бе. Yeah! Де не им ги... Лошото е, че... Какви сте, дето идва, да? Помощ! Момчета, взимайте, аз черпа. Бум. Yeah! Free life. Кво става тук, бе? О, умряхме като кученци. Не дай страдаш, не дай страдаш. О, но! О, но! Мишът фейлд! А, чакайте. Аз ще се качим на това. Yeah! И продължаваме... Скок под скок... Тук има някакви кучета. Касапница! Касапница! Кастата тук е долу, бе. Айде, и кучетата и всичко. Как се тръгваме от тука? Йее! С хеликоптерино! Айде, резко! Ария, либерай! Не е нещо особено игричката, напомня за старите времена и е безплатно. Готиното е, че може да си викнете приятели у вас и да си джиткате с тях. Това с тежките кръте. Тук пак... Някакво шефче ли, бе? Това остава тук, бе? А, оправихме много набързо това. То е много здрав, бе. Чете да изстреляме ракетата. Айде нагоре. Умряхме, но тук имаме... Имам и сейфче. Yeah!
то се убива. Айде! Айде! Бум! Ааа! И се пръсваш като момиченте. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Остана тука, бе! Айде! Айде, момчета! Айде, мога ли да... А, добре. Малко-малко... Yeah! Много добре се справя, ми се струва на мене. О, не, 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 не. Ту-ру-ру-ру-ру-ру. Умряхме като кученца ли, бе? Чакайте, чакайте. Сейва си го престреляхме. То са така кратечници, всичко се прострелва. Вижте какво правим, направо ме се мълача. Чакай, ето го шефа тук, бе. Оооо, yes, baby. Драги зрители, това беше Expanded Bros. Ако ви е харесало, мога да пробвате в Steam абсолютно безплатно. Ако ви е харесало видеото, скажете лайк. Това беше всичко от мен. Чао, чао.